Здравейте отново, това е Добро утро Европа по Евронюс България. От рано сутринта следим събитията в Съединените щати. Знаете, стрелба на предизборен митинг на Доналд Тръмп, бивши американски президент. Той е ранен в дясното ухо. ФБР потвърди, че става въпрос за опит за убийство, а според медиите в Съединените щати и специално Daily Mail, стрелецът вече е идентифициран като Томас Матю Крукс на 20 години. А между другото, в американските медии се цитират свидетели, които разказват пред тях как са видели стрелец, който е близо до самото предизборно събитие. Казали се на Secret Service и в продължение на няколко минути никой не им е обръщал внимание, докато са дошли и стрелите. След това стрелец е бил неутрализиран. Как се променя драматично ситуацията със сигурността и в Съединените щати, и в световен мащаб? В следващите минути мой гост е капитан Васил Данов, който е и военен експерт, и член на управителния съвет на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви. Ние ви поканихме за темата за НАТО, всички резултати, които се случиха след, да, след събитията в Вашингтон от последните дни, да, но ето как целият дневен ред се обръща, така че със сигурност ще коментираме първо водещата световна новина. Господин Данов, вашия коментар? Сега е трудно в първите минути да се коментира. Смятам, че поредното покушение срещу политически деец е показателно главно за това, че са прави онези политици и граждани и част от обществеността, които настояват за сериозни строги ограничения за свободната продажба на оръжие, която все още съществува в Съединените щати. Всеки човек, който е навършил определена възраст, може да извади пари, да си купи оръжие и да отиде някъде и да почне да стреля. Това го казваха много хора, нищо ново. За жалост, точно сега това покушение, освен че е, нали, трагично и неприятно, то ще налее вода в мелницата на Доналд Тръмп. Той ще бъде представен като жертва, може би, на неговите противници на заговор. Всъщност това са някакви психопати най-често, които решават да си спечелят слава или да неутрализират някой човек, който им е неприятен. Каквото и да е, това покушение ще играе в полза на Доналд Тръмп в предизборната борба. Нали се сещате, както преди малко каза Христофор Караджов, професор, да, Христофор Караджов, да, от Съединените щати, че ако единия куршум беше попаднал на 2 см по-настрани, в момента така щяхме да говорим за убит бивш американски точно президент така, и почти срещу сигурен Рейган кандидат и други покушения. Точно така, за, да, Белия, да, дом. Да, да. Това говори, че случайни и абсолютно неуправляеми фактори могат да се намесят и се намесват в политиката и в живота на Съединените щати. Самите американци е време да вземат сериозни мерки. Само че самият Тръмп беше човека, който по време на годините, в които беше точно президент, така настояваше да остане този свободен режим за точно придобиване така на оръжие, да, в Съединените, да, щати, въпреки всички случаи, е, с аргумента за свободата на избор, така е, свободата на самозащита. Да. Така е. Тръмп е представител на тези хора и главно той подпомага оръжените концерни, които настояват да остане тази свобода, останало време, от времето още на каубойте, когато всеки има право да носи оръжие, да защита себе си, своето семейство, своята свобода. Това обаче би трябвало да бъде преразгледано. Разбирам от колегите, че в момента можем да включим по телефона журналиста Тома Томов. Здравейте, господин Томов. Чуваме ли се добре? Да, чувам и добре. Господин Томов, вашия коментар. Покушение срещу Тръмп, ФБР го нарича опит за убийство. Как ще промени ситуацията в Съединените щати, случилото се днес? Ами със сигурност е опит за убийство. Това ли е окървавена, виждате ли? Mm-hmm. Малко приличено. Само, че Ван Гог сам си отрезал ухото тук. Това на мен лично ми напомня. Напомня ми на моята младост. Аз си спомням съвсем очевидно как Сирхан застреля в един хотел в Лос-Анджелес. Робърт Кенеди, който беше може би най-голямият политически герой на моето поколение. Което, значи, неговия брат беше убит малко преди това, няколко години. И когато в една страшна година, 68-ма година, една от най-невероятните години на френските студенти на бунта им срещу генерал Дегол, на прашката пролет, и тогава станаха големите убийства в Съединените щати. Значи, убиха един велик човек, какъвто е Мартин Лутър Кинг, и така като парче месо съсипаха. Спомням си как убиха Робърт Кенеди. По същия начин. Последните му думи напред към Белия дом, нали? И отива, минава покрай кухнята, и никаква охрана, като хората, и го убиват. Сега,
Абсолютно. Аз преди няколко дена говорих с жена си на това нещо и споделих, че със сигурност, че той ще има опит за убийство. Не, толкова разделена Америка, толкова е нахъсена една срещу друга и 400 милиона долара имат. Това са най-въоръжената нация. Просто те и в момента са в състояние на студена гражданска война. Освен това, аз не знам, ФБР как пази Тръмп. Като гледам, значи той убиец е бил на колко? Той е бил на 100-150 метра. Точно така и даже свидетели разказват пред американските медии. Аз гледах вече BBC News. Да, и BBC. Гледах BBC, видях нещата. Според мен е това много-много ми напомня неща. И горе-долу две неща са очевидни. Съединените щати много приличат на късния Съветски съюз, когато го управляваха едни старци, които не си знаеха имената. Начало на Съединените щати един смахнат старик, който не ще да напусне поста си. И се сипва демократическата партия и шансовете за борба. Те не знаят какво да правят с него. От друга страна, ФБР пазило Тръмп. Еми ФБР по времето на неговото президентство беше главният му враг, заедно с ЦРУ и с още няколко други разнователни агенции. Аз не знам те как могат да го пазят, като го наричаха Моран. Вие знаете какво значи тази дума, нали? Така е, само че... Бунак, истината е, че толкова е разделена Америка, толкова е предгражданска война, че аз очаквах това нещо. И то се случи. То не може да не се случи. Те са такъв тип нация. Те така ще си решават проблемите. Дано да не стане голяма кървава гражданска война. Как ще се отрази случилото се на битката за президент в Съединените щати през ноември? Как? Просто ще я ожесточи до крайност. Сега естествено Байден ще излезе и ще каже, че много му е тъжно или много не знам. Той вече го каза. Да, той не знам дали си знае името. Сигурно го знае, но когато жена му каже кой е. Но по принцип Тръмп се развине на милиметър със смъртта. Сега от тук нататък битката ще е толкова ужесточена. Вие чухте, че Илон Мъск вече застанал на негова страна. И финансово. А Илон Мъск, знаете кой? Илон Мъск е най-силната личност в Силиконовата долина. Сега чакам и други да застанат. Нещата се обръщат много лошо. Дълбоката държава Съединените щати не желая един такъв човек да дойде на власт, защото това ще промени изцяло курса на страната. Сменя се цялата парадигма, разбирате ли, всичко се сменя, ако той дойде на власт. Само че сега шансовете му може би много драматично се увеличават. Сега в момента ние не бихме могли да предскажем какво ще стане, защото знаете, че тези неща всеки час се сменят. Обстановката е много, много драматична, много. Но напомня ми на 68 година на мен лично. Тогава Америка беше разтърсена от вълнения, разтърсена от бунтове, от всякакви неща, които определиха оная велика епоха. Но сега това, което следващите 3 месеца до 4 до ноември са може би решителните месеци на живота на няколко поколения, на цялата планета, може би. Много ви благодаря. Надявам се... драматични събития. Надявам се да ни гостувате и наживо в студиото и да можем да продължим този анализ. Журналиста Тома Томов, капитан Дамов, всъщност, как ще се променят нещата от тук насетне по отношение на сигурността и по това, което слушаме и четем по американските медии? Можем ли да мислим за пропуск в сигурността, пренебрегване на свидетелски показания за стрелец, който е бил наблизо с пушка, да, катерил се по сграда? В всички случаи има пробив в сигурността, но доколкото разбрах, не ФБР, а Secret Service Secret са Service, охранявали. Да. Явно това ще се разследва подробно и доста дълго, докато дори се забрави. Става дума за пробив в сигурността, сериозен, който вече, както казах, каквото при всички тези убийства или опити за убийства, винаги се стига до там, че службите или са проспали, или са проявили престъпна небрежност, или са били предварително вербувани и са участвали в заговора срещу който да е политик. Имам пред главно Джон Кенеди, а и както каза Тома Томов, Робърт Кенеди и всички други покушения. Няма как при такова организирано покушение да не е ангажирана охраната на убития или жертвата на покушението. Ако те са си свършили работата, те са добри професионалисти. Именно, знайки, че те са добри професионалисти, каквито и отношения да са имали с Доналд Тръмп, докато той е бил в Белия дом, и как са се обиждали,
това означава ли, че няма да го защитят, след като това е тяхната задача в този момент? От професионална гледна точка означава, че те ще го защитят при всички случаи, ако не са били вербувани, ако не са част от заговора срещу него. Тогава говорим за още по-тежки кризи по-големи пробиви. То е ставало неведнъж, няма да е за първи път, няма да е за последен. Само бих добавил, че това покушение дава шанс, дава възможност на Демократическата партия да убеди президента Байдън през август на своя конгрес да се оттегли елегантно, позовавайки се на влошеното си здраве. Няма начин да остане като успешен кандидат президента Байдън, след като вчера той дава думата на президента Зеленски и казва, има думата президента Путин. След като бърка името на своя вице-президент, значи говорим за тежки смущения. Той е заслужил човек с почест и с уважение, десетилетен сенатор и политически дец в Съединените щати, но оставането му на начало на кампанията е гибелно. Всъщност много хора гледат с интерес и по отношение на процесите в НАТО и решенията, които бяха взети тази седмица и потвърдени във Вашингтон. Как ще се промени ситуацията на фона на изявленията, които пък бяха от щаба на Тръмп и от самия Тръмп и от Орбан тази седмица, които се оказа, че са видели, че там по отношение на войната в Украина ще се намери примирие, че Тръмп може да го осигури, отново беше казано от Орбан всичко това. Да. Вижте, Тръмп неведнъж е казвал, че ще спре войната за един ден. Това са неразумни, непремерени приказки, това е изхвърляне и предизборна пропаганда. Още по-малко заслужава внимание сувалките и приказките на Виктор Орбан, защото той няма мандат да говори и да действа по този начин. Само че обикаля и в Москва. Не, той обикаля, но не с мандат на НАТО, не с мандат на Европейския съюз, а явно с мандат на Путин и на Кремъл. Така че той какво говори? За нас е твърде неприятно, защото той е в момента председателства в Европейския съюз, но крайно време вече НАТО и Европейския съюз да намерят начин да озъптят подобни троянски коне, както вече отдавна наричат Орбан, хора, които са се саморадикализирали и от позицията си в НАТО и в Европейския съюз, вредят на НАТО и на европейските държави. Трябва да бъде намерен начин. За сега този начин остава по два пъти. Първо, Европейския съюз отпуска някакви помощи, подкрепа за Украина по други канали, главно чрез двустранни споразумения между Украина и европейските държави, както и Съединените щати и други натовски държави сключиха и изключват двустранни споразумения с Украина, поради които и чрез които се отпускат директни помощи, подкрепа, оръжие за Украина, без това да подлежи на санкции на вето от страна Орбан. Как ще се промени НАТО от тук насетне според вас? И може ли то наистина в момента да бъде ключов участник и да предприеме някакви действия, които да доведат до спиране на двата военни конфликта? НАТО вече прие сериозни действия, отпусна сериозни суми, организира доставките на оръжия за Украина в невиждани досега мащаби. Тоест преодоляно е това 6-месечно закъснение, което стана пак поради противоборствата между демократи и републиканци в Съединените щати и тези наложени ограничения в Европейския съюз от страна на Унгария на Виктор Орбан. Сега да не говоря конкретно, защото нямаме време, но отпуснати са сериозни помощи, така е, но подкрепи. Няма ли да има задна скорост, когато дойде Тръмп, ако дойде? Аз не мога да провоцирам. Това смятам, че Конгреса на Съединените щати, Сенатът, Държавният департамент и Пентагона още по времето на Доналд Тръмп, докато той беше президент, предприеха сериозни мерки да не позволят волни изпълнения, свободни съчинения от страна на президента Тръмп и до края на неговия мандат той, освен думи и заплахи, не успя да навреди сериозно на НАТО и на Европейския съюз. Предполагам, че ново, повторно негово завръщане е достатъчно мощна е държавната машина, системата и на общественото въздействие и взаимодействието с съюзниците, за да може такъв волен ездач като Тръмп да навреди много. Той ще навреди, ако стане президент, при всички случаи, с необмислени, несъгласувани изпълнения, но няма да спре войната за един ден и няма да помогне на Путин толкова, колкото би му се искало. Всъщност, какви са очакванията ви към бъдещия генерален секретар на НАТО, Марк Рюте?
Очакваните са ми положителни. Той е достатъчно опитен и известен политик. Наследява Йенс Столтенберг, който създаде, който фактически ознаменува епоха в историята на НАТО. Особено последните години на Столтенберг се оказаха изключително трудни и сложни в турбулентни времена. И той съумя да бъде медиатор, съумя да бъде гъвкав посредник между различни мнения, понякога противоположни. И сега в момента НАТО завършва тази среща на високо равнище в Вашингтон като доста по-консолидирана, най-мощна военно-политическа организация в света. Така че нямаме основания. С две думи да кажа, през тези 6 месеца, които Украйна понесе тежки удари от страна на Русия с превъзходство военно-въздушно, артилерийско, в сухопътните фронтове, в крайна сметка руските окупатори са завзели само 583 квадратни километра от украинската територия, но са дали повече от 70 000 жертви само през последните 2 месеца. Рисковете сега, за България, ви моля да кажем, защото ни остават около 40 секунди. Рисковете за България биха се повишили, ако опитват наши политически лидери, главно президента, да играят солово и да поддържават на Виктор Орбан. Тоест, нашето място е заедно с другите съюзници. В момента се разгръща програмата за създаване на логистичен щаб в Висбаден, Германия. У нас българската държава подготвила е вече и предстои да бъде ратифициран меморандум за съвместно командване, съвместен щаб на специалните сили с Румъния, което е изключително разумна и успешна крачка напред, за да могат специалните сили, които са силите с най-висока степен на готовност у нас и навсякъде, и имат най-добри способности за възпиране на противника, да допълня само, че през 2014 година Крим, главно Крим, а и източна Украина, Крим беше превзет главно от специални сили на Руската федерация, които завариха неподготвена украинската армия заради предателската политика на Виктор Янукович. Това не бива да бъде позволено и тези стъпки на НАТО и на българската държава са в правилна посока. Те трябва да бъдат подкрепени. Изпратили сте снимки, доколкото разбирам, да обясните за какво става въпрос, за да ги видим. Вижте, днеска сме 14-ти. Честит празник на нашите френски приятели и съюзници. На 17-ти се навършват точно 10 години, откакто с руска ракета Бук на територията на Украина беше свален Боинг 777 с 298 пътници, мирни пътници от малайзийските линии. Повечето от тях бяха холандци от Нидерландия. Те загинаха и 10 години, 9 години след това, руската страна твърдеше, че са виновни украинците, че те са изстрели ракета, самолети са свалили. В крайна сметка съда в Хага потвърди, че това е диверсия, непреднамерена от страна на руските агресори, но това Гиркин, небезизвестния Игор Стрелков Гиркин, самоназначил се за командващ на въоръжените сили на Донецката република, без да знае за какво става дума, те искат да свалят украински самолет. Очаквали се даже, че ще мине самолета на Петро Порошенко, тогавашния президент, така че те тогава удариха този самолет, предизвикаха смъртта на 300 души и 9 години лъгаха, че някой друг бил свалил този самолет. Накрая истината излезе. Гиркин беше осъден на доживотен затвор от съда в Хага. След това го арестуваха и го осъдиха в самата Руска федерация, вероятно за да го скрият от отмъщението на украинците и на международната общност. Много ви благодаря. Водещата световна новина, Доналд Тръмп е ранен след стрелба на митинг в Пенсилвания. Всички подробности сега.